Можете ли да опишете себе си с 5 думи? На пръв поглед това не е сложно, но повечето хора изпитват затруднения. Всеки от нас носи уникален набор от черти, които ни правят неповторими, но можем ли да ги сведем само до 5 думи? Аз съм Веселина и в днешното видео ще ви запозная с големите 5 личностни черти, които всеки от нас носи в някаква степен. Ще разгледаме кои са те, как се измерват, с какво се характеризира всяка черта и ще направим кратък тест, с който ще оцените своите големи 5. Разбирането на 5-те основни черти ще ни помогне не само да се опишем, но и да разберем по-добре себе си и другите. Затова останете с мен до края на това видео. Нека да започваме! Преди да навлезам в детайли, ще започна с малко история. Идеята за големите 5 личностни черти датира от 60-те години на миналия век, когато няколко независими изследователи забелязват, че при описването на личността могат да се идентифицират 5 основни фактора или 5 конкретни личностни черти, които всеки притежава, без значение от пол, възраст и култура. Впоследствие многобройните проучвания потвърждават универсалността на този модел. Моделът Големите 5, известен още като модел Ocean заради първите букви на 5-те черти на английски език, е най-широко приетия и използван модел към настоящия момент. А сега вижте кои са тези 5 основни черти на личността. Откритост, съвестност, екстроверсия, сътрудничество, невротизъм. Знам, че тези думи звучат абстрактно, но след малко всичко ще се изясни. Всяка от тези черти се измерва в континуум, така че човек може да попадне във всяка точка от континуума. Всяка черта е независима от другите, така че може да имаме нисък резултат за една черта и висок за друга. За разлика от други теории, които разделят хората в бинарни категории, като интроверт-екстроверт, моделът на големите 5 твърди, че всяка личностна черта е спектър. Важно е да се отбележи, че всяка от 5-те основни черти на личността представлява диапазон между две крайности. Например, екстроверсията е спектър между крайната екстровертност и крайната интровертност. При измерването на екстроверсията човек няма да бъде класифициран като чисто екстровертен или интровертен, а ще бъде поставен на скала, определяща нивото му на екстровертност. Чрез класифициране на индивидите по всяка от тези черти е възможно ефективно да се измерят индивидуалните различия в личността. Виждате как всеки от нас може да има уникална комбинация от ниски и високи резултати в личностните черти на големите 5. Тези черти остават относително постоянни през по-голямата част от живота на човека. Те се влияят значително от гените и околната среда, като наследствеността се определя в диапазона 40-60%. А сега, нека да разгледаме по-подробно всяка една от 5-те черти. Първата черта е откритостта. Тя отразява склонността ни да бъдем любознателни, креативни и отворени към нови идеи и преживявания. Откритостта описва степента, до която човек е отворен към изкуство, приключения и промени. Това е чертата, която задвижва нашето творчество, любопитство и готовността ни да разширим хоризонтите си. Хората с високи нива на откритост обикновено имат широк спектър от интереси. Те са любопитни към света и другите хора и са нетърпеливи да научат нови неща и да се насладят на нови преживявания. Те също така са склонни да бъдат по-авантюристични и креативни. От друга страна, хората с ниски нива на тази черта не се чувстват комфортно от промяната и опитването на нови неща, затова предпочитат познатото и традиционното. Те са по-консервативни в мисленето и вярванията си и избягват да излизат от зоната си на комфорт. Те просто харесват рутината и стабилността. Следващата голяма черта е съвестността. Тя измерва колко организиран и дисциплиниран е човек, както и какъв е стремежът му към постижения. Високосъвестните хора могат да бъдат описани като организирани, дисциплинирани, ориентирани към детайлите, внимателни, надежни и целенасочени. Те също така имат добър контрол върху импулсите,
което им позволява да изпълняват задачи, да си поставят цели и да планират методично стъпките за постигането им. Хората с ниските нива на съвестност може да имат проблеми с контрола на импулсите, което води до трудности при изпълнението на задачите и постигането на целите. Такива личности имат склонност да бъдат небрежни, разсеяни и да избягват задълженията. В същото време обаче могат да бъдат по-спонтанни и спокойни. Третата черта е екстроверсия. Тя описва начина, по който взаимодействаме с хората. Всички ние познаваме харизматични личности, които са енергични, общителни и обичат компанията на други хора. Хората с високите нива на екстровертност имат точно този личностнов профил. Насоченост навън, жизненост и склонност към социални контакти. Екстровертите често са душата на компанията. Те се чувстват комфортно да изразяват мнението си, зареждат се с енергия и се вълнуват от общуването с другите. Хората с ниско ниво на тази личностна черта или така наречените интроверти са склонни да бъдат по-сдържани и по-тихи. Те избягват големите и шумни компании, предпочитат да изслушват другите, а не да искат да бъдат чути. Интровертите често се нуждаят от периоди на уединение, за да възстановят енергията си, тъй като участието в социални събития може да бъде изморително за тях. Това не означава непременно, че те не харесват социални събития, а по-скоро ги намират за уморителни. Следващата черта е сътрудничество, или както аз го наричам, дружелюбие. Тя отразява начинът, по който се чувстваме към другите. Наистина ли можем да се доверим на всички? Вероятно не и не трябва, но има личности, които са по-склонни към състрадание, доверие и сътрудничество с околните. Високите нива на сътрудничество са свързани с алтруизъм, загриженост към другите и желание за хармония. Тези хора са дружелюбни, чувствителни към потребностите на другите, услужливи и склонни към сътрудничество. От друга страна, хората с по-ниски нива на сътрудничество се характеризират с по-голяма независимост в мисленето и по-малко стремеж към хармония в социалните взаимоотношения. Те могат да бъдат възприемани като директни и понякога скептични към намеренията на другите. Тези хора често предпочитат да се съсредоточат върху собствените си нужди и цели, вместо да правят компромиси в името на груповото благо. Те са склонни да бъдат много проницателни и аналитични, задавайки въпроси и не приемайки нещата за даденост. Последната, но не по значение личностна черта е невротизъм. Това е начинът, по който се справяме с емоциите. Тази черта описва емоционалната нестабилност на личността или склонността към тревожност, депресия, раздразнителност и импулсивно поведение. Лицата, които имат високи резултати по отношение на невротизъм, често се чувстват тревожни, несигурни и се самосъжаляват. Те могат да бъдат възприемани като капризни и раздразнителни, склонни са към прекомерна тъга и ниска самооценка. Нормално е всеки да изпитва такива чувства понякога. Проблемът е, когато тези емоционални реакции стават прекалено интензивни или трайни. Ниските нива на невротизъм обаче са свързани с емоционална зрялост, стабилност и способност за овладяване на импулсивни пориви. Хората с нисък резултат по невротизъм са по-склонни да са спокойни, сигурни и удовлетворени от себе си. След като добихте представа кои са големите 5 личностни черти и какво отразява всяка една от тях, е време да отговорите на няколко твърдения, с които да оцените своите 5 черти. И за да не става прекалено сложно, е нужно да отговаряте на твърденията само с съгласен и несъгласен. Съгласни ли сте или не сте съгласни с тези твърдения? Обичам приключенията. Аз съм изобретателен. Аз съм първият, който опитва нови дейности. Ако сте съгласни, вероятно оценявате високо откритостта си. Ако не сте съгласни, вашата откритост е по-скоро ниска. Ако оценявате високо откритостта си, търсете нови изживявания, които стимулират вашето творчество и любопитство. Пътувайте до нови места, опитвайте различни хобита и бъдете отворени към нови идеи и култури. Ако вашата откритост е по-скоро ниска, съсредоточете се върху изграждането на стабилност и сигурност в живота си. Тъй като предпочитате познатото, намирайте удоволствие в установените рутини и традиции.
Прекарвайте време с близки и приятели и въвеждайте малки, контролирани промени в живота си, когато се чувствате комфортно. Съгласни ли сте или не сте съгласни с тези твърдения? Аз съм изключително дисциплиниран. Много съм организиран и винаги съм подготвен. Обичам да имам план, а не да бъда спонтанен. Ако сте съгласни, вие оценявате високо своята съвестност. Ако не сте съгласни, съвестността ви е ниска. За хората с висока съвестност е важно да поставят и преследват цели, да поддържат добре организиран, личен и професионален живот. Планирането и управлението на времето е ключово за вас. Опитайте се да балансирате перфекционизма с реализма, за да избегнете прегарянето. Ако сте с по-ниска степен на съвестност, може да се опитате да въведете малка организация в ежедневието си, за да подобрите продуктивността си и да намалите стреса. Не се опитвайте да правите големи промени наведнъж. Малки, управляеми цели могат да направят голяма разлика. Съгласни ли сте или не сте съгласни с тези твърдения? Аз съм душата на компанията. Нямам нищо против да бъда център на внимание. Обикновено аз съм този, който започва разговор с някого. Ако сте съгласни с това, вие сте с висока степен на екстровертност. Ако не сте съгласни, имате ниска степен на екстровертност. Екстровертите трябва да търсят социални взаимодействия и дейности, които ги зареждат с енергия. Участието в обществени събития и социални активности ще бъде удовлетворяващо за вас. Интровертите могат да намерят удоволствие в спокойни, самостоятелни дейности. Научете се да се наслаждавате на собствената си компания, като отделяте време за четене, медитация и други творчески дейности. Помислете за хората и местата, които ви вълнуват и ви карат да се чувствате спокойни и се придържайте към тях. Това ще ви помогне да останете верни на себе си. Съгласни ли сте или не сте съгласни с тези твърдения? Склонен съм да се доверявам на хората. Изключително съпричастен съм. Обичам да карам другите хора да се чувстват спокойни. Ако сте съгласни, вие имате висока степен на сътрудничество. Ако не сте съгласни, вашата оценка за сътрудничество е ниска. Хората с висока степен на сътрудничество трябва да се стремят да изграждат силни позитивни взаимоотношения с другите. Доброволчеството и помощта на нуждаещите се може за вас да е доста удовлетворяващо. Ако сте с по-ниска степен на сътрудничество, работете върху вашата емпатия и разбирането на другите. Това ще подобри вашите взаимоотношения. Съгласни ли сте или не сте съгласни с тези твърдения? Лесно се стресирам. Склонен съм да бъда капризен. Притеснителен съм. Ако сте съгласни, вероятно имате висок невротизъм. Ако не сте съгласни, имате ниска степен на невротичност. Хората с висок невротизъм могат да се справят със своята емоционална природа, като практикуват различни стратегии за справяне с стреса, като йога, медитация и други форми на релаксация. Важно е да установите кои са вашите отключващи фактори, какво ви кара да се тревожите и какво ви помага да се успокоите, за да можете по-добре да контролирате своите настроения. Важно е да обработвате и приемате емоциите си по здравословен начин. Ако сте емоционално стабилни, продължавайте да поддържате този баланс, като се фокусирате върху позитивните аспекти на живота и практикувате благодарност. Въпреки това, не подценявайте и не пренебрегвайте емоционалните реакции на другите. След като вече навлезнахме в дълбоките води на големите 5 личностни черти, нека се върнем към началния въпрос. Можете ли да опишете себе си с 5 думи? Разгледайте списъка с думи, които описват големите 5 личностни черти и изберете по една дума от всяка черта, която най-много ви подхожда. Например, ако сте отворен към нови идеи и преживявания, може да изберете любопитен. Ако съвестността ви е силна страна, може би организиран е подходящата дума за вас. Моите 5 са любопитен, отговорен, замислен,
добродушен, чувствителен. Сега е ваш ред. Опишете себе си с 5 думи, използвайки големите 5 личностни черти като насока. Споделете вашите думи в коментарите под това видео. Надявам се, че ви е било полезно и ви е помогнало да се вгледате по-дълбоко в себе си и в другите. Ако е така, харесайте видеото, споделете го с приятели и се абонирайте за канала ми с камбанка за още подобни видеа. Благодаря ви, че бяхте с мен. Очаквам ви в следващото видео.